Струва ли си сол на фрирен? Фрайерен. Абе, Фрирен Beyond the Journey's End. Това ново аниме е в топ 1 ейринг анимета в момента. Рейтнато 9,14, което го прави най-високото рейтнато аниме, надминавайки Full Metal Alchemist. Да видим дали е следващото топ шоунен аниме или е overrated trash. Само да вметна, че по времето, в което се прави клипът, анимето е излъчило само 16 епизода. Да започнем с началото на анимето, където ми е и първата забележка, а тя е Bad Hook. Тоест, има лошо начало. За мен първите 4 епизода са леко, малко скучни. И преди да почнете да ме храните в коментарите, let me explain. В такъв тип анимета трябва да има хук. Нещо, което те хваща още от първия епизод и да си кажеш, damn, интересно ми е да видя какво става за напред в историята. Като например Chainsaw Man, където анимето започва, като този бездомен човек, потънал в дългове, мизерия и безпаричие, го хващат на куркапан и го нападат дозина зомбита, фюзва се с домашният си любимец и полудява. Не съм наред, Искам да убивам хора. Бива зомбитата, но остава без сили и тогава го намира Мами. И си казваш, дейм, това аниме е брутално. Искам да видя още от това. Мами. Така се прави адекватен хук. Докато тук е малко по-скучно. And don't get me wrong, не казвам, че този стил е лош или нещо от сорта, но очаквах нещо по-хайп. Поне за началните епизодите. Та нека да започнем вече с историята на анимето. Най-накрая. Историята започва като Фрирен и компания се връщат от легендарната им мисия да сразят краля на демоните. И да, правилно ме чухте. Това се случва в първия епизод. Анимето следва историята на Фрирен, която е елф. Та по принцип елфите живеят доста по-дълго време от хората. За елфите 50-100 години са нещо като 2-3 месеца. Нещо като човешките и кучешките години. Както можете да разберете, тя трябва да се сменя доста често своите приятели и с времето тя спира да цени времето прекарано с тях. Но разбира, че трябва да цени това, след като нейният приятел Химел, велик войн, победил краля на демоните, умира. И тя си обещава, че ще цени повече времето прекарано с нейните приятели. Анимето е приятно и различно от останалите анимета и честно казано прекарах се доста добре гледайки го. Без първите 4 епизода. Героите. Интересното в героите е, че новите хора, с които Фрирен отива на пътешествие, са напълно еднакви с миналите, които вече са починали или просто илвайки си в гората. Ферн, например, е новата Фрирен. Дори имената им са почти еднакви. Старк е новият Айзен. И не този Айзен, Блич фенове такива, а този. А Син ли? Той харесва милфарки. И е втория хейтър. Ало, да? Кажи им да се абонират. Да. Чу го. Ако още не си се абонирал и харесваш простотията, която правя, какво чакаш? Абонирай се и ще получаваш простотии всяка седмица. Почти. Сега нека да разгледаме героите малко по-детайлно. Да започнем с главната героиня. Както казах по-рано в клипа, тя е елф. И както всеки един елф, тя живее баси дългия живот. Идеята на този герой е да репрезентира, че това да живееш дълъг живот е трудно. И да живееш 2, 3, 4 хиляди години е like, come on. Кой би искал да живее толкова дълго и да види близките му как почиват и да съжалява, че се е събудил всеки ден? Опа, това видео трябваше да бъде забавно. Ферн е пробутан от хейтър, файтър. Абе, ще му викам хайтър. Та хайтър пробутва Ферн на Фрирен, за да бъде обучена да бъде магик. Защото и без това си няма никой. И като цяло се посвещава живота да учи магия. Старк е ученик на Айзен. В началото Старк е много неуверен в него, защото цял живот е бил и старсака на семейството. Като мен. Но се появява Фрирен и му казва, имаш време до утре. Събира кораж и бие дракон. Затова, деца, вярвайте в себе си и не симпвайте какички в Дискорд сървърите. Да, струва ли се анимето? Отговора е да. Въпреки, че има лошо начало, поне за мен, не го прави комплитли лошо аниме. Докато го гледах, се прекарвах много добре и този адвенчър, който е добавен в категориите на анимето, не е просто за окраса. А ако искате още такива видеа, абонирайте се и цъкнете лайк бутона. Това беше от мен. Чао!